Хора, вие сте с Илко Билко. Това е пак. Идвам да ви кажа. Да. Ще си ново приложение за обработка. Надявам се този път да стане да ни бъгва като миналото. Затова имам хубави новини, че може пак да излизат често видеоклип. Да. И това беше за сега. Сигурно може да излезе някакъв нов видеоклип, но не знам. Да. Както казах, от други ден ще излезе видеоклипа. Може от други ден да излезе видеоклипа с въпроси и отговори. Да. Така че очаквайте, може и да има много видеоклипове, може да няма много видеоклипове. Чао!